Здравейте, мили мои приятели! Съжалявам, че толкова късно си пускам днес клипа, обаче съм много болен и изморен, защото се прибрах рано сутринта. Да, бях на работа. Аз имам работа от време на време. Днес нямам сили да ви показвам някакви работи. И още веднъж ме извинете. Но съм приготвил за следващия път да ви кажа какво ще ви трябва. Трябва да съберете много касетки. Ето такива, от тези старите. Всякакви, различни, няма значение какви. Ето такива прозрачни. Трябва да си намерите един кабел за лампа. Ето тук имам аз един. С фасунка накрая. Аз още не съм си купил. И най-важното е една цветна кружка. Цветна, защото ще правим една готина лампа. Такава романтична. Ето вижте. Червена за предпочитане. И също така или лепил силно, или тези свински топащици, ама те мъничките. И така. Никой не ми писа коментари миналия път, ама няма проблем. Ще измисляме работите. Както виждате, пипето ми цепи още. Още веднъж съжалявам, че днес няма да правим нищо. И ще се видим другия път. Чао!